Добър ден! Много се радвам, че вие сте тук в нашата концертна зала, концертната зала на град Сливен и нашите музиканти от Сливенския симфоничен оркестър. Аплодисменти за тях! Чудесни сте, чудесни сте. Вие искате да чуете и да видите нещо интересно, нали така? Добре, ние ще ви го предоставим. Днес имам да ви кажа и да ви разкажа много, много интересни неща. Но преди това, нека първо искам да благодаря на вашите преподаватели, на директора на 7 и 9 училище, които бяха така добри да направят, защото вие днес сте тук. Затова много ви благодарим на всички вас от ръководството на двете училища. Моето 7 и моето любимо 9 училище. Да. Аз като бях, чакайте да ви кажа, като бях малък в 7 училище играех. А пък ходих в футбол да играя специално в двете училище. Така си играехме на футбол. Сега, днес, скъпи деца, ще ви представим две музикални приказки. Обичате ли да гледате телевизия? Да. Обичате ли да гледате анимационни филми? Да. А ето сега ние ще ви разкажем две музикални приказки. Защо ги наричаме музикални приказки? Защото освен текста, освен разказвача, в приказката присъства и музиката. Така както в анимационните филми вие виждате картината, но също така виждате и звука, нали така? Да, добре. А музиката е много, много важен елемент от това да се разказва една приказка. Така че днес ние ще ви разкажем не една, а цели две много интересни приказки от английският писател Ръдярд Киплинг. Но преди това, нека да ви запозная отново и да ви припомня нашите инструментите, на които ние свирим, да видите какви оркестрови групи има в нашия оркестър. В нашия оркестър има 3, запомнете деца, оркестрови групи. Първата, най-голямата оркестрова група, това е групата на струнните инструменти. Ето, тук са цигулките. Може ли да изсвирите нещо на... Браво! Благодаря на концертмайстора. Благодаря ви много. Какъв хубав пример и каква хубава музика. Ето така звучат цигулките. Имаме, освен цигулки, имаме и виола. Те са малко по-големи от цигулките. Следващия представител на струнните инструменти е виолончелото. Много интересен инструмент. Искате ли да чуете нещо? Я да видим пример. Браво! Чудесна мелодия свири виолончелото. Много чудесна, хубава мелодия от Чайковски. И така, следващият инструмент, следващият представител на струнната група деца е контрабаса. Кой го каза? Браво! Контрабас! Вижте колко е голям и колко авторитетен е контрабасът. Я да чуем как звучи контрабасът. Вижте каква хубава мелодика от малка нощна музика на Моцарт. Чудесно. Ето това са струнните инструменти. Наричат се струнни, защото има струни и с лъка се произвежда звук, когато се докосне. Добре. Сега, в нашия оркестър имаме още една група. Това е групата на духовите инструменти. Точно така. Петя, как се казваше? Да. Христо. Браво на Христо. Аз предлагам Христо да му се запише 6 по музика. Част по музика. Браво на Христо и разбира се, браво на всички вас, деца. Така. Групата на духовите инструменти. Първият представител на групата на духовите инструменти в нашия оркестър е флейтата. Нека да чуем как звучи една флейта.
Браво, много, много хубаво, много. Благодаря на колежката. А сега, деца, един много интересен и много важен инструмент в нашия оркестър. Духов инструмент. Той се нарича обой. Обой. Той е малко така мънка. Я да чуем, такъв е тембъра му. Какво е това? Какво? Лебедово? Езеро, разбира се. Лебедово езеро. Пример от Лебедово езеро на Пьотър Илич Чайковски. Добре. Продължаваме нататък. Един много интересен, бравурен, много подвижен, много хубав инструмент в нашия оркестър. Това е кларинетът. Чудесно, благодаря ви, колега. Това беше блестящ пример за възможности на кларинета. Той е действително много подвижен инструмент. Така, ами сега, чакай, има време. Сега ще ви покажем един много също така важен инструмент. Наистина, и голям. Това е... Не, това е фаготът. Фагот. Я да чуем фагота как звучи. Чудесно! Чудесно, чудесно! Какво беше това, бе, деца? Розовата пантера? Да, точно така. Това беше от анимационния филм Розовата пантера. Точно така. Да, вие го познахте. Добре. Продължаваме. Следващият инструмент се нарича тромпет. Ха-ха! Я да чуем тромпета. Браво, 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 браво. Много хубав инструмент е тромпета. Много важен инструмент. И така, скъпи деца, дойде време, както казахте, за ударната група. Някой се държи тъпън. Да, тъпънът е народен инструмент от ударната група. В нашия оркестър той се нарича голям барабан. Имаме голям барабан, но имаме и тимпани. Я да чуем тимпаните как звучат. Още и малко глица. Много интересен инструмент. А сега ще ви покажем и големия барабан как звучи. Я да видим. Да. Но имаме и барабанче, малко барабанче. Соло барабанче. Да, точно така. Да. А има един много интересен инструмент, той се нарича триъгълник. Я да видим как звучи. Покажи го, покажи. Постани. И така, скъпи деца, да, ударните инструменти са много на брой. Има над 300 ударни инструменти. Да, много. И така, те са изключително важни в музиката, която ние трябва да ви представим, да ви свирим на този концерт. Така, можем вече да започнем, нали? Да не губим търпението ви, защото и няма време. Ние искаме да ви разкажем много неща. И така, тези две музикални приказки, за които ви споменах, са написани от английският писател Ръдярд Киплинг. И представете си, това са приказки от света нов, неготов. Представете ли си, когато този свят е бил нов, неготов, защото той сега е готов. Сега го променяме, но преди много хиляди години той не е бил така готов. И в този неготов свят са живеели както животните, така и човека тъкмо е започнал да поправя този свят, да го прави по-добър, нека така да кажем. И така, първата приказка, която трябва да ви разкажем, се казва как Камилата получи гърбицата си. Значи преди това Камилата не е имала гърбица. Това е много интересно. Искате ли да разберете как ще стане? Добре. А следващата приказка се казва как пеперутката
тропна с крак. Чудесно! Ето, това са двете много интересни музикални приказки, които ние днес искаме да ви разкажем. Но позволете ми да поканя нашите приятели от Кукления театър, актьорите Кака Бони и Бати Сашо, които ще ни разкажат приказката, а ние ще ви свирим и ще ви изпеем заедно. Съгласни ли сте? Да, значи можем да започнем. Това се случи много, много отдавна. Още в началото на времето, когато светът бил нов, неготов. В него живееше една Камила, която не обичаше. Ама хич не обичаше да работи. А животните тъкмо започваха да работят за човека. Когато светът бил още нов, нов, неготов, имало само пустиня унила, една пустиня ужасно унила, и в нея живяла пустинна Камила, която Камила ужасно унила. Да не работи, хръп, да не работи, хръп, да не работи, хръп, се изхитрила. Да не работи, хръп, да не работи, хръп, да не работи, хръп, се изхитрила. Тя се хранеше с сухи клечки, тръни и бодли. И когато някое животно я заприказваше, тя продължаваше да хрупа трънаци и треволяци и отговаряше с едно презрително хръп, с едно хръп и толкова. Ето така си живееше тя, докато един ден в ужасно унилата пустиня се появи човекът. Човекът покровителят на всички земни твари, човекът повелителят на мечки и комари, човекът покровителят на всички земни твари, човекът повелителят на мечки и комари, на мечки и комари, на мечки и комари. И както всичко друго в този свят е нов, началото на времето и той бил неготов. И както всичко друго в този свят е нов, началото на времето и той бил неготов. И той бил неготов, и той бил неготов. Готов, не готов, това все пак си беше човекът, за когото неуморно се трудеха конят, кучето и волът. Само Камилата продължаваше да хрупа и да мързелува. Понеделник сутринта при Камилата отиде конят. Камило! Ей, Камило! Ела да носиш ездач като мен! Хръп! Каза само Камилата и конят отиде и разправи на човека. След него пристигна кучето с пръчка в уста. Камила! Ей, Камила! Ела да ходиш на лов като мен!
Каза само Камилата и кучето отиде и разправи на човек. Човекът изпрати вола с хомот на врата. Камило! Ей, Камило! Ела да теглиш ралото, като мен. Хръп! Каза само Камилата и волът отиде и разправи на човека. Като свърши работния ден, човекът събра кучето, конят и вола и каза: О, вие трима, от които полза има. Знам, няма да ви е лесно, още повече, че светът е съвсем нов, неготов, но това храпало в пустинята не е способно на никаква работа. Инак досега щеше да е тук. Ей, за това ще го оставя да си седи там, където е. А пък вие тримата ще трябва да работите извънредно и заради него. Това ядоса много тримата, понеже в такъв свят, нов неготов, имаше много неща за вършене. И те се събраха на съвещание. Там, където започваше пустинята. А Камилата, разбира се довлече и тя, по-ужасно мързелива от всякога, като дъвчеше сух трън. Щом видя тримата, тя ги погледна, усмихна се презрително и каза хръп и си отиде. Но след малко наблизо мина един дух, или по-арабски джин. Той беше джин-отговорник на всички пустини. Движеше се във вихрушка от прах. Джиновете винаги се движат така, защото такава е магията. Като видя тримата, той се спря при тях. О, велики джине на всички пустини! Справедливо ли е някой да мързелува, когато светът е съвсем нов неготов, а? Не, разбира се, не е справедливо. Така. А пък има едно животно, което е ужасно мързеливо. И сега от понеделник сутрин не е мръднало крак да поработи. Залагам всичкото злато на Арабия, че това е моята Камила, нали? И какво казва тя? Казва хръп. Казва хръп, а нещо друго да е казала? Не, само хръп и не ще да работи. О, добре. И сега ще отида и ще нахръпам аз нея. Той се уви своята дреха от прах, понесе се над пустинята и откри Камилата, която ужасно мързеливо се любоваше на отражението си в една локва. О, моя джвакаща и плюеща приятелко! Чувам, че си била отказала да работиш и то в този свят, който е съвсем нов, неготов. Така ли е? Хръп! Тогава джина седна на пясъка, подпря брадичката си с ръка и започна да мисли една голяма магия. А Камилата продължи да се любова на отражението си в локвата. Другите са работили извънредно от понеделник до сега само заради твоя мързел. Така ли е или не е така? Кажи ми. Хръп! О, на твое място бих се въздържал от потретяне, за да не съжалявам. Хръп! Слушай, Лигло, я веднага да се хващаш на работа. Веднага. Камилата и този път каза хръп и видя в локвата как между плешката и опашката й нещо започва да се издува, докато се превърна в една голяма клатушкаща се могила. Да? Виждаш ли тази могила, приятелко мила? Ето това е хръпът, който си спестила, като си хръпала без да си се потила. Днес е кой ден? Четвъртък. А ти не си мръднала крак от понеделник, когато всички други животни започнаха да се трудят. Хайде, тръгвай веднага на работа. Как ще работя, като този хръп ми пречи? Ето така. Това е нарочно, защото си пропуснала 3 дни. От сега нататък ще можеш да работиш 3 дни, без да ядеш за сметка на своя хръп. Хайде, върви при другите и се дръж прилично. Че и от тебе полза да има. Няма ама. Защо избраха точно моя гръб? Защо
Защо избраха точно моя гръб? О, скръб, без хрупа хръб с приведен гръб. О, скръб, поемам тежкия си хръб. А то е гръб. Защо, но за какво избраха точно моя гръб? Защо, но за какво да мъкна този грозен хръб? О, скръб, без хрупа хръб приведен гръб. О, скръб, поемам тежкия си хръб. И Камилата понесе своя хръб през пустинята и отиде при другите. От тогава до днес тя все още го носи, само че за да не я засягаме, да не я обиждаме, ние не го наричаме хръб, а гръб, гърбица. Но ето, че и до сега не си отработила 3 дни, които бе пропуснала в началото на света. И не се е научила да се държи прилично. За радост на тази унила Камила, светът се превръщал в все по-готов. Владетеля в тази пустиня унила не бил вече толкова зъл и суров. Той търсил на новия свят управия, това пък си искал от своя магия, по-нова магия за нови инади, камилски инади, но по-непознати. Но, мили деца, това вече не е приказката за Камилата, която не искаше да работи. Това е приказка за цар Соломон, сина Давидов, най-мъдрият цар на земята. Или така наречената приказка за пеперутката, която тропна с крак. Цар Соломон беше много мъдър. Той разбираше езика на животните. На безимения пръст на дясната си ръка той носеше вълшебен пръстен. Врътнеше ли го веднъж, изпод земята изкачаха джинове, фрити и други духове. Изпълняваха всичко, което им заповядваше. А сега започва и самата приказка. Цар Соломон имаше много жени. Те бяха на брой 999. Без, разбира се, да броим неговата първа царица свръх прекрасната Балкида, която беше, разбира се, умна почти колкото него. Между жените му имаше прекрасни, но имаше и ужасни. Ужасните се караха с прекрасните, а от караниците им и прекрасните ставаха ужасни и тогава въобще ставаше ужасно дори за самия него. Само Балкида никога не се караше с Соломон. Много го обичаше и затова и беше много мъжна за него. Разбира се, ако Соломон речеше да врътне своя пръстен, би могъл да омагьоса всичките си 999 свъдливи жени, но той си мислеше, че не бива да се показва могъществото и затова, когато те прекаляваха със своите караници, той се скриваше в някое отдалечено кътче на дворцовите си градини и проклинаше часа, в който се беше родил. Един ден там го срещна Балкида. О, господарю и светлина на моите очи! Вратни пръстена си, та да разберат тези царици от Египет, Месопотамия и дори Китай, че си велик и страшен владетел. О, господарко моя, не искам да показвам могъществото си и да се хваля с него.
Затова ще продължа да търпя непрестанните караници на тези 999 сватливи царици. Разбирам, господарю мой, каза свръх прекрасната Балкида и се отдалечи. И тъкмо тогава се приближиха двойка малки пеперутки, които се караха. Не разбирам как си позволяваш да говориш на своя мъж с такъв тон. Да, знаеш ли, че само ако реша да тропна с крак, целият дворец на цар Соломон ще изчезне с гръм и трясък, да? А като чу това, цар Соломон се засмя силно и рече: Ей, хвъркато мъжле, я ела тук. Ти знаеш ли, че колкото и да тропаш с краче, не можеш помръдна и стръкче трева? Как можа да кажеш на жена си такава страхотна лъжа, а? Мъжката пеперутка погледна Соломон в очите, събра смелост и каза: О, царю, нали знаеш какви са жените ми? Трябва да се издържат изкъсо. А моята ми прави скандали цяла сутрин. Казах и тази лъжа, за да я сплаша. А тогава Соломон рече: тогава дано успееш. Върни се при жена си. Искам да чуя какво ще разправиш за нашия разговор. Малката пеперутка отлетя при жена си, която трепереше цялата, скрита зад един лист. Той те чу, цар Соломон чу, когато каза за двореца му. И какво като е чу, а? Ами аз за това го казах, за да ме чуе. И какво ти каза той? Какво ти каза? Какво ми каза? Какво ще ми каже? Замоли ме да не тропам с крак. И аз му обещах. Този дворец сигурно му е излязал скъпо, пък и портокалите тъкмо сега започват да зреят. Леле, каза женската пеперутка и съвсем притихна. Тогава свръх прекрасната Балкида, която се беше скрила зад един храст и беше чула всичко, си помисли: ако наистина съм мъдра, сега ще успея да спася своя господар от тези свъдливи царици. И тихичко прошепна на женската пеперутка: Хвърката женичке, ела тук. Вярваш ли на това, което твоят мъж току-що ти каза? А женската пеперутка събра смелост и отвърна: Царице, той не може да помръдне дори и стръкче трева. Тогава Балкида се усмихна: Напълно си права, но следващия път, когато почне пак да се хвали, хвани се за думата му, поискай да тропне наистина и той ще остане ужасно посрамен. И женската пеперутка отлетя при мъжа си и само след 5 минути те се скараха по-ужасно от всякога. Нищо не можеш да направиш, абсолютно нищо. Мислиш ли, че ти вярвам? Мислиш ли? И аз си спомни какво мога да направя само ако реша да тропна с крак. Спомняш ли си, Хайде да трупни, да те видим. Хайде тук пред децата го направи. Не можеш. Ще го направя където си искам и пред който си искам. И мога, ще видиш, ще тропна. Хайде. Ама сега ли? Точно сега. Ще тропна пък, ще видиш. И мъжката пеперутка, разгорещена, дотърча да се оплаче на Соломон. Тя ме кара да тропна. Ти знаеш, че нищо не мога да направя и тя ще ми се смее после. Цял живот ще ми се подиграва. Какво да направя? Соломон врътна пръстена си, не за да се хвали с могъществото си, а заради малката мъжка пеперутка. Гледай чудо. Един огромен джин изскочи изпод земята. О, джине мой, щом този мой малък приятел тропне с крак, направи една магия. Нека изчезне целият ми дворец с гръм и трясък. А като тропне втори път, върни го плавно и внимателно на мястото му. Хайде сега, малки братко, хайде, върни се и тропни с крак. И мъжката пеперутка хвъркна към жена си, която продължаваше да вика: Трупни, хайде, какво чакаш, И Балкида видя как огромният джин застана над градината и двореца и тихо плесна с длани.
Най-после Соломон ще стори заради една пеперутка това, което отдавна трябваше да стори за себе си. И мъжката пеперутка тропна с крак. И тогава джинът подхвърли двореца и градините му високо в небето. Гръм разтърси земята. Женската пеперутка пищеше в мрака. Няма вече да ти се карам. Прости ми. Върни двореца обратно, моля те. А сега, драга моя, за да не ми хленчиш, пък и заради цар Соломон, разбира се, от мен да мине, ще направя всичко да си бъде както преди. И мъжката пеперутка тропна още веднъж с крак и джина плавно спусна двореца и градините му на земята. Слънцето заигра по тъмно-зелените листа на портокаловите дръвчета. Водоскоците пръснаха хиляди капчици сред розовите египетски лилии. Птиците зачуроликаха отново. И тогава към двореца се раздаде страшен шум и вик. И от него не изкажаха всичките 999 свъдливи царици. А пък женската пеперутка потръпваше и хълцаше. Няма вече! Обещавам! Балкида пристъпи към тях и каза: Каква ви е смутило, царици? А те се спряха на средата на стълбището. Ами, живеехме си мирно тихо, както винаги в нашия дворец. Да, а пък той взе, че се вдигна във въздуха. Това ни е смутило. Да, и още. Ние сме крайно смутени от това. Крайно смущени. Да, крайно сме смутени. Което ни хвърли в такъв смут, от какъвто до сега не сме били смущавани. И тогава свръх прекрасната Балкида рече: Не се плашете, о царици. Нашият господар пожела да даде добър урок по кротост и учтивост на всички свъдливи царици. Така ли? Той само на пеперутката ли го даде? Не е възможно. Не е възможно това да се случи заради една женска пеперутка. И тогава Балкида отговори: Елате и се уверете. И те слязоха по мраморните стъпала на градината и видяха своя господар, който все още държеше по една малка пеперутка на всяка длан. И го чуха да казва: След всичко, което видях, помни, винаги да угаждаш на съпруга си. Хайде сега, летете в мир. И тогава всички царици, освен Балкида, си помислиха: щом такива неща стават за една женска пеперутка, какво може да се случи заради нас? И те забулиха с бола лицата си и тихо, като мишчици, се прибраха в двореца. Тогава свръх прекрасната Балкида рече: О, господарю мой, радвам се, защото ние дадохме добър урок на всички свъдливи царици. Как е станало това? Аз само се пошегувах. Наистина не разбирам. Каза Соломон, без да откъсва поглед от двете пеперутки, които продължаваха да се реят във въздуха с сноп от слънчеви лъчи. Всяко нещо на света си иска своята магия. Лекарство силно крие тя, потрябва ли търсия. Лекарство силно крие тя, потрябва ли търсия. Светът по-стар, светът по-нов, до днес не може без магии. Търси напред, търси назад, хитрувай, но открий ги. Търси напред, търси назад, хитрувай, но открий ги.
че различи нове хрити. В пустинята умил скрити, за всички свади и нади. Маги мали познати, че различи нове хрити. В пустинята унила скрити, за всички свади и нади. Маги мали познати. Мили деца, това беше приказката за цар Соломон, сина Давидов, най-мъдрият цар на земята. И неговата първа царица свръх прекрасната Балкида, която беше умна почти колкото него. Или така наречената приказката за пеперутката, която тропна с какво? Точно така. Точно така. Хареса ли ви, деца? Добре, благодарим ви много. Ще дойдете ли пак при нас? Добре, до нови срещи и успех в училище. Довиждане! Довиждане! Дайте устно да почувам.